родила. Дали те слънце изсуши, или те слана побави. Юначе лудо и младо, нито ма слънце изгори, нито ма слана побави. Вчера от това миноха дваминка луди и млади. От мене на сека седоха и си мене люта клетва кърняха. Черешко, черна вишничко, ако съдбанка вземем, от рода да се прикоршиш. Ако съдбанка не вземем, дърварите те отсекат, на огън да те изгорят. Че са си двама не взели, зато и съм суха и сохнала от двоя си, чак до дома си.